Здравейте, сега ще видите обект, който е опакован от нас преди да започнем да го едисваме. Обрушили сме каквото има на това стените. Всичко ще се грундира и шпакова, преди боя. Тук имаме венецианска мазилка. Тя ще бъде изкурена, за да може да фане латекса. След това ще бъдат направени поправките. Същото колегата още малко опакова. Сега ще ви покажем и банята в какво състояние. Кажи мухъла. Ще бъде третирана с препарат против мухъл. След това с боите на жък, които са за банята точно за против мухъл. Видим и хола, който светлината е много слаба. По същия начин опаковаме добре, за да запазим собствеността на клиента. Това е най-важното. И да, чакайте развитие. Ето го обекта, вече завършен. Ето е и банята, която беше му хлясала. Стаята, в която и се лущиха стените. Ако искате и вашия апартамент да бъде освежен от нас, звънкайте.